Вас скука. Не се оплаквай, братко. Поне са заплатата може да се платиш Джейсън. Най-скупи и много студено. Стига де, погледни звездите в ангелата. Сигурно тази вечер ще се роди Божия син. Аха, ты вярваш ли? Да, вярвам. Наистина вярвам. Хорошо. Кой си ти? Имам член глад по тайкой. Къде си? Аз съм ангел, пратен от Бога. Дойдох да ви известя вестта, че днес се роди Спасителя. И днес Бог прати прошка за земята. Оле, не майчица, може ли отидем да го видим? Да, трябва да отидете в Вифлеем, там, на топора, където свети звездата. Там той е повик в ясли. Майка, Бог много е добър скоро. Все пак, ангели не разбират. Как ще стане всичко това? Хората са грешни по природа. И след като Адам се греши, Бог сега праща Исус, за да махне пропаста между него и Бог. И за да може всички да са отново приятели. Но хайде, какво чакате? Отидете и се убедете сами. Там във Вифлеем, в яслата. Хайде да вървим да го видим. Оле, супергерой, не е скука. Що за нов супергерой? А вие знаете ли, че се родил Божия син Исус Христос? Ние отиваме да го видим. Айде, искате ли да дойдете? Да, защо не може да дойде новия супергерой? Да вървим, банда.